Здравейте хора! Днешното видео ще ви покажа едно наистина доста голям хак в една игра на Roblox. И наистина това е доста як хак, който можете да използвате. Примерно ако играете на криеница някъде, аз ви го предпоръчвам това място. Но не в тази игра ще бъде това. Помислихте, че в тази. Ами, всъщност и в нея има, така че първо ще покажа в нея. Влизаме тук. Примерно с хора, с приятели, с вече ви е омръзнало да вдигате щанг или нещо такова. И сте решили просто да поиграят на криеница, както аз. Просто взимате скачате тук, идвате и просто това, което трябва да направите в хора. Ето, да се направите. Тук е доста очевидно място. На едно по-скрито място, което повечето от вас не са забелязали. Се намира тук, да. Само че аз съм твърде огромен, не мога да се набра. Ето там може да се види. Ако сте някакви по-начинаещи в тази игра, там има едно местенце, където може да се набреш и там малко да чета. Зад и тези неща, да показват кой на първо място, на второ, на трето. Там се намира това място. Има още едно място, обаче то се минава от едно друго място. Но аз май съм твърде огромен вече, за да се там. Не, още мога. И това е мястото, хора. Това може да се скриете от хора, ако играете на криеница. Това са двете най-скришни места. Като отидем на по-големите арени, мога да ви покажа още други, но да знаете, че това като цяло са двете тайни места, които аз знам. Хора, това беше това видео, но ще снимам една нова поредица с братовчет ми на име Алекс. Абонирайте се за канала ми, ако искате още такива хакерски, не хакерски, по-точно скрити места, които доста малко хора забелязват. Тоест те, които аз ви показах, мисля, че доста хора знаят за тях, но не знам. Това беше хора от мен за това видео, просто исках да ви покажа тези две места и абонирайте се към банката, чукнете и чао!